Боян Тиганев, който присъства тук, ми задаваха въпроси, свързани с моя дядо. Аз отговарях, опитвах се да разкажа за него, но много добре си давам сметка, че за един художник, каквото и да се разкаже, нищо не говори толкова красноречиво, колкото неговите картини. Затова положих максимални усилия, точно когато се навършва една година от това събитие, от премиерата на стихосбирката ми, да направя една ретроспективна изложба на моя дядо. Така, освен картините, които виждате, Албена, понеже е скромен човек, аз искам да кажа, че тук имате възможност да се здобиете и с нейната стихосбирка, която там сме изложили, както и каталога на нейния дядо Данаил Аврамов. Така че мисля, че в този каталог са събрани не всички, разбира се, негови работи, но една много голяма част ги има вече в този каталог. Така че това също има като възможност. Албена, нещо да допълниш? Ами да, че всъщност този каталог и тази изложба взаимно се допълват. Защото някои от картините в каталога присъстват в изложбата, а други, които са публикувани в него, не са тук. Обратно, някои от картините, които тук са изложени, ги няма в каталога. Така че те взаимно се допълват и всеки, който има желание, може да се закупи от този каталог. В него ще прочете интересни биографични данни за моя дядо, ще види снимки от неговия личен архив, които са уникални и няма къде другаде да бъдат видени в момента. Би било интересно естетическо преживяване за всеки, който има желание да го изпита. Да, абсолютно. И във всяка една картина има си своята история. Примерно тази картина, която виждате тук, която дойде от Русе, която Албена беше много развълнувана да я види. Тази картина е от 1943 година и всъщност представлява заглавието е след въздушна тревога, защото точно тогава, нали, България е била бомбардирана от съюзниците, от американската и английската авиация. Тази картина е един много такъв, бих казал, леко драматичен момент има в нея, но ако се гледате в небето, в мъглата отзад, тя е една чудесна картина, тя Албена много се зарадва като я видя. Тъй, че картините, които виждате тук, ето тук виждате, например, тази дойде от Казанлък, това е градската галерия в Казанлък, това е родната къща на художника, който той е рисувал. Бих казал една чудесна, перфектна работа. Всичко, което той дълго време е работил в Русе, така че някои от нещата му по-скоро са свързани с Дунав, с Русе, ето тази работа, тези рибари, тук, които виждате, тази също работа от фонда на галерия Инджов, тази работа също, която е. Това е една перфектна, бих казал, импресионистична картина, която, пак казвам, би стояла много добре в който и да е европейски музей, така че за мен говорим наистина за една изключително качествена, добра живопис. И бих казал, колкото и малко да са картините в тази изложба, разгледайте ги спокойно, внимателно. Не е казано, че една изложба трябва да има 50-100 картини, може да са и 10, но когато те са стойностни и са хубави и са направени както трябва, заслужава се да се гледа човек в тях. Така че изложбата е, бих казал вече, последните думи, които са на галериста. Изложбата е открита. Можете, който има желание, може да си закупи и стихосбирката, и каталога. Може да говорите с Албена, нали, или с мен, да ви обясним някои неща. Тя по-скоро е човека, който ще ви каже по-интересни неща, свързани с нейния дядо. Но аз смятам, че пловдивската публика трябва да е доволна и така, че може да се наслади на подобна класическа добра живопис, каквато предлага тази изложба в момента. Изложбата е открита. Аз бих искала в заключение да кажа за ето тази картина, да заостря вниманието на публиката върху нея, защото тя изобразява един
дол в околностите на Казанлък, който в продължение на няколко десетилетия е носил названието Карадимовия дол. Днес този топоним е излязъл от употреба, но дълго време е носил името Карадимовия дол, защото в тази местност през време на бурните събития около освобождението на България е бил убит предводител на чета от Казанлък на име Христо Карадимов. Този човек е съпруг на първият съпруг на бабата на моя дядо. Той не е негов дядо, загинал е без да остави потомство, но дядо ми се отнасяше с огромен пиетет към този български герой. И в заключение искам да прочета едно точно ще да предложа да прочете и някои стихотворения Албен. Естествено ще започна с стихотворението, посветено на моя дядо. В него има и доста символи, които препращат към неговия баща, когото не познавам, но за когото много са ми разказвали. Дядо Аврам, преселник от Македония, потомък на поборнически род и сам той хайдутин на Младини, а след това един от първите участници